след 10-минутна борба апарата беше в колата. Разсуква Чичо, внимавай! Внимавай! Закачихме едно сомче, така. Сома е бая голям. Внимавай! Бързе. Това е аванс. 10 минути говорим вече, да предпоказваме, не? Така, добре, добре. Показва се вече, чакай. Момент. Аз се пробвам само да ми... Внимавай! Да не протри кордата. Воблер е голям. С какъв воблер си, бе? Джаксън, 6. Браво! Добре, добре. Внимавай, защото бързей е много мощен. Много мощен бързей. Сома е между... От 4 кила не е по-малък, според мен. Пръчката е направо на макс. Платното 0,20. Внимавай, внимавай! Малко помощ! Надявам се. Там е дълбоко, внимавай обаче. Из един път се хлътва там. Как е закачен? Много добре. Внимавай! Долу на ямката, както си знаеш. Да не се изложи там. Ако се изложиш. Не може да се. Важно, че имаше и много. Сома е още притомаряне, обаче доста силен. Показва се отгоре пак. Го вижда се. Платното в СУС. Слус. Добре. Внимавай. Тук вече си... Внимавай, последния напън нави още малко. Според мен още малко нави. Внимавай, долу, долу в ямката. Ръката вътре в устата. Отпусти. Добре. Точно тъй. Значи не си ли вкараш ръката в устата, няма да бързаш. Това е по-отдалеч. Добре си. Имай готовност да отпуснеш. Добре, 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 добре си. Като зяпне, гледай палеца да го вкараш и отдолу веднага в ямката. Веднага. Ямка... Не. Че, тука. Дръж! Здраво вече! Айде, супер си е! От 5 кила не е по-малък. Я? Това е. Майстора си, майстор. Браво! Красавец, а? Красавец, красавец. Ето воблерчето да... Петарка минимум. Я? Воблера. Воблера, да. Да, Джаксън. Я как е защит? Дай да го видим. Много добре. Вижте да го пускам сега. Супер, супер.